Добро утро, прекрасни хора! И ето още един прекрасен ден, който ще имаме удоволствието и привилегията да стартираме заедно. Всичко, за което си говорим в последните дни, са едни особени връзки в мозъка, които са се случили и съответно начина, по който можем да излезем от тях. Ето, например, една такава връзка. Миналия път си говорихме за това, че егоизма, всъщност, когато е здравословен, е нещо изключително полезно, но само помисли каква връзка се случва в мозъка ти. Грижа се за себе си. Следователно съм егоист. Егоистите са лоши хора. Следователно, всеки път, когато се грижа за себе си, аз правя нещо лошо. Всеки път, когато се грижа за себе си, аз правя нещо, което не е добро за хората. Ето ти една простичка връзка, която бавно и постепенно се оформя във времето и в един момент стигаш до там, че всеки път, когато понечеш да направиш нещо добро за себе си, дори когато си на предела на силите и възможностите си, ти се чувстваш виновен, ти се чувстваш недобър човек, ти се чувстваш длъжен на другите хора. Дали си длъжен на някого? Дали си длъжен, например, да обясняваш непременно защо водиш точно този начин на живот, който ти харесва? Дали си длъжен да обясниш дали образованието, което имаш, отговаря на критериите на хората около теб? Защото да, хората около теб непрекъснато проектират върху теб своите очаквания под една или друга форма и ти като че ли се чувстваш задължен да им обясняваш, да им отговаряш, да разказва защо точно такова решение си взел, защо си се съгласил на предложения ти брак или защо не си се съгласил на предложения ти брак, защо избираш да си правиш косата по точно определен начин, а не точно така, както се очаква от теб, защо обичаш да си лягаш късно или пък обичаш да си лягаш рано, защо например, обичаш да изглеждаш по определен начин или не го правиш? Защо се грижиш точно по този начин или не? Защо практикуваш точно нещата, които правиш или не ги практикуваш? Непрекъснато като че ли се чувстваме бомбардирани от очакванията на другите и ние като че ли без да искаме започваме да откликваме с нуждата да им обясним, да се почувстваме длъжни, че трябва нещо да направим специално. Да, обаче, всеки път, когато се чувстваш длъжен, всеки път, когато правиш нещо за някого от задължение, ти го правиш не защото то идва от сърцето ти, а защото по-скоро насилваш по някакъв начин себе си, за да върнеш нещо, което смяташ, че се очаква от теб, или за да дадеш нещо, което е важно и трябва да дадеш. Това е нискочастотна вибрация. И всъщност по този начин, когато правиш някакви неща по задължение, аз я наричам доброта по задължение. Когато правиш доброта по задължение, всъщност ти външно показваш едни много добри дела, които правиш, обаче вътрешно ти вибрираш в нискочастотния регистър. Вътрешно ти произвеждаш отрова, която всъщност остава в самия теб. Когато обаче осъзнаеш, че не си длъжен и че по-скоро, ако има нещо, за което си длъжен, то е да правиш нещата така, както ги чувстваш. То е да правиш добро или добри неща за хората около теб, защото ти го искаш. Усещаш ли разликата? Когато аз искам да направя нещо за някого, когато аз почувствам потребност и необходимост, когато сърцето ми ме води в тази посока, аз наистина правя нещо добро, както за другия, така и за себе си. Когато обаче аз се чувствам длъжна да направя нещо за някого, което в момента не ми е по силите или което в момента нямам какво да дам, нямам енергията, която да дам, но въпреки всичко го правя, защото от мен така се очаква, аз всъщност си мисля, че правя добро на някого, но всъщност отровата остава в мен. И понеже хората, които са отговорни, тук отново искам да направя едно важно разграничение, това лайфче не е за онези безотговорни хора, които са абсолютно безпардонни, които въобще не се интересуват от другите
и така нататък, говорихме в миналия лайф. Това лайфче е за хората, които са отговорни. Които са толкова прекалено обаче отговорни, че непрекъснато навсякъде започват да се чувстват длъжни. Аз съм един такъв човек. И това е един урок, който аз продължавам да уча. Къде точно е границата? Къде точно е границата между това да се чувстваш длъжен и да правиш някакви неща по задължение и това да искаш да направиш нещо прекрасно за някого? Ами, много е простичко. Как да намериш границата? Най-важното нещо е да приемеш факта, че на теб никой не ти е длъжен. Ама то е много трудно за приемане, защото като че ли в това очакване от теб, винаги ти да правиш за всички това, което те очакват от теб, това някак си те кара ти да очаква същото нещо от другите. Започваш да чувстваш, че когато направиш за някой нещо добро, за което обаче си бил длъжен, другите трябва да ти се отблагодарят непременно и то абсолютно адекватно, реципрочно и абсолютно в една и съща константа, в една и съща плоскост. Тоест, колкото точно си дал, толкова някой трябва да ти върне. И тогава влизаш в един безобразен капан. Капана на това, че някой на тебе ти е длъжен. И тогава започваш да очакваш другите да откликват на твоите очаквания. Това е един голям капан, поради простата причина, че ти спираш да изискваш от себе си и започваш да изискваш от някой друг, някой, който е извън теб. Започваш да изискваш другия да те направи щастлив. Докато изискваш другия да те направи щастлив, ти на практика си лишен от възможността ти да направиш себе си щастлив. Започваш да изискваш другия да те харесва. Започваш да изискваш другия да те одобрява. Започваш да изискваш другия да те уважава. И в момента, в който чувстваш, че някой е длъжен да те харесва, да те уважава, да те приема, да те направи щастлив, ти всъщност прерязваш твоята собствена грижа и твоята лична отговорност към всички тези неща. Съжалявам, че трябва да ти го кажа, но никой не е длъжен да те направи щастлив, дори преди това да си изсипвал безкрайно много съдове с позитивно влияние и хубави неща върху него. Това е единствено твоя отговорност. Никой не е длъжен да те харесва и да те обича и да се грижи за теб. Това е твоя отговорност. Никой не е длъжен да те уважава. Това е твоя отговорност. И знаеш ли какво ще се случи, когато спреш да очакваш, че другите са ти длъжни? И когато започнеш ти да поемаш отговорността за това да бъдеш щастлив, за това да се чувстваш удовлетворен, за това да уважаваш себе си, за това да харесваш себе си, за това да обичаш себе си, знаеш ли какво ще се случи тогава? На първо място ти ще се почувстваш свободен, защото няма да очакваш от никого нищо. Това не е някакъв краен егоизъм. Точно обратното, сега ще ти го обясня. Ти ще се почувстваш свободен, защото ще си поел отговорността за всички тези важни неща в живота ти, в своите ръце. Всеки път, когато някой направи нещо добро за теб, ти истински ще имаш очи да го цениш. Защото когато непрекъснато очакваш, че някой е длъжен да направи за теб, ти спираш да цениш онова, което получаваш. И тогава стигаме до онова, за което си говорихме в предните лайфчета. Ако един път този човек не направи нещо, което си поиска от него, а 100 пъти го е направил, ти по-скоро започваш да се настройваш против него. Точно обратното. Когато осъзнаеш, че никой не ти е длъжен, тогава ще започнеш истински да цениш всяко нещо, което някой прави за теб с огромно удоволствие. Тогава ще изпитваш истинска благодарност за всяко нещо, което някой е направил за теб с желание, а не защото е длъжен. И знаеш ли още какво ще се случи? Нещо много ключово. Ще започнеш да привличаш към теб точно такива хора като теб. Хора, които
истински ще ценят това, което правиш за тях. Хора, които истински ще искат да се раздават за теб, защото идва от сърцето им, защото идва от тяхното дълбоко исконно желание да се погрижат за теб, да ти помогнат, да ти кажат добра дума, да те чуят по телефона, да те попитат как си. Когато започнеш да променяш своята вибрация, когато започнеш да променяш своята вибрация, когато осъзнаеш, че така както ти не си длъжен на никого, така никой не е длъжен да те направи щастлив, никой не е длъжен да направи твоя живот, дори най-близките ти хора. Тогава ще почувстваш тази истинска свобода да се раздаваш за другите от огромното желание да го направи, защото това е твоята вътрешна потребност, защото това е твоята вътрешна същност, да се раздаваш, да искаш да направиш нещо добро. Когато се освободиш от задължението, когато влезеш в желанието да направиш нещо, тогава ще усетиш истинската свобода в живота ти. Тогава ще спреш да очакваш от другите нещо, тогава ще спреш да задължаваш другите, да ги караш да правят нещо, да ги питаш защо не са го направили. И тогава другите, о като по чудо, ще започнат да ти откликват дори на неща, за които ти не си поискал. Колкото повече смяташ, че другите са ти длъжни, колкото повече недоволстваш, че другите не са изпълнили своите задължения към теб, толкова повече вибрираш в тази нискочастотна вибрация, която по-скоро ще отблъсква възможността на хората да ти помагат по какъвто и да е начин. Колкото повече поемеш отговорността в свои ръце, колкото повече осъзнаеш, че всичко зависи от теб, колкото повече поемеш силата да се направиш щастлив, да се уважаваш, да се чувстваш добре, да бъдеш доволен от живота, да се грижиш за себе си, да правиш добри неща за себе си, да удовлетворяваш и твоите потребности, толкова повече ще срещаш хора в живота си, които ще правят точно тези неща за теб. Защото ти ще си посял съвсем различна вибрация. И защото когато посееш различна вибрация, ще ти се откликва по различен начин. Ето това е истинският смисъл на това, че не си длъжен и на това, че никой не ти е длъжен. Не за да станем някакви завършени егоисти, не за да спре да ни пука за близките ни хора. Напротив, аз съм един безкрайно отговорен човек и знам, че и ти си точно такъв безкрайно отговорен човек, но къде е мярата, къде е границата, къде е времето, в което да се почувстваш на първо място длъжен към самия теб? И когато изпълниш задълженията си към самия теб, тогава ти самия ще искаш да се раздаваш, ще искаш от дъното на сърцето си, ще желаеш да правиш всички онези прекрасни неща, които съм уверена, че правиш и за твоите най-най-близки хора прекрасни. Помисли върху това. Наистина темата е много хлъзгава. Наистина всеки човек я разбира по коренно различен начин. Наистина повечето хора си казват как да не ми е длъжен, нали, а например той ми е дете, той ми е родител, той ми е партньор в живота. Разбира се, че ми е длъжен. Не, помисли върху това. Ти единствено си длъжен на самия себе си. Ти единствено си длъжен да се погрижиш за себе си. И точно тогава, защото ще влезеш в съвсем друга честота на излъчване и всичко това, което излъчваш от теб, ще бъде коренно различно. Точно това, хората около теб наистина ще започнат да правят за теб неща, които ти не си очаквал и ти наистина ще изпитваш истинска благодарност и ще цениш всяко нещо, което някой прави за теб. Ето това аз наричам пълноценен живот. И ако повече хора по света се чувстваха ангажирани към самите себе си, да поддържат своето добро настроение, да поддържат своите високи вибрации, да се грижат за себе си, да се чувстват добре, да изпитват удовлетвореност, да правят неща, които ги карат да се харесват, да правят неща, които ги карат да се чувстват удовлетворени. Ако повече хора правеха това, то всички тези хора щяха да имат готовност и желание, ама истинско, изконно, дълбоко от дълбините на сърцето желание да се раздават и за другите. Ето това е малката нишка, която исках да споделя днес с теб. И много вярвам, че това лайфче те е открило в точния момент. Много вярвам, че те е накарало да се замислиш
Много вярвам, че ще ти помогне да направиш някакви малки корекции в самия теб, така че да направиш още една малка стъпка напред и нагоре към твоето по-прекрасно аз. Защото това всъщност е смисъла. Всеки следващ път, всеки следващ ден да бъде мъничко по-добра версия на самите себе си. Сега ти напомням, че животът е прекрасен. Вземи една хубава мисъл, почувствай я със сърцето си, задръж я там 14 секунди и половина. Тя ще придърпа към себе си още една такава прекрасна и красива мисъл. И направи от своя ден вълшебен, магичен, дъгичен и истински прекрасен ден. До скоро! Чао-чао!